Излязъл съм да видя какво толкова му харесват на пленерното рисуване. Малко е студено. Наравнил съм се като шерп за Еверест. Но пък стана каквато стана. Студа е голям. Два бързи акварела за така подгрявка. И това стана от бързото масло. Ще се опитам да го довърша по-късно. Измръзват ми ръцете. Брутално студено е. Гледката е яка. Натоварил съм се с резултата и стоте ми тъпотии, които се оказват половината ненужни. Считам го за успешен първи опит и се отправям към вкъщи. Ай на здраве!